Варна е пастроцветен град с хилядолетна история, преплитащи се мултикултурни традиции, забележителни архитектурни пластове и незабравим облик, оставил впечатление у всеки турист или гост на приказната морска столица на България. Колоритна Варна е най-големия български черноморски град, истинска крайбрежна столица. Удобното местоположение, транспортни връзки и природни дадености се превърнали тази част от страната в същински туристически рай. Широки булеварди, старинни улички, обширни паркове и внушителни обществени пространства целогодишно привличат жадни за нови откривателства пътешественици. Историята на Варна започва преди хилядолетия. Градът е една от люлките на европейската цивилизация. Възникването на първите човешки поселения се свързва с бурното развитие на корабоплаването и търговията, които превръщат града в едно от най-важните и стратегически селища в Черно море, още в дълбока древност. Въпреки бурите на историята, Варна продължава своето динамично развитие и до днес. Съвременният град лежи върху основите на отдавна изчезналите селища на Тракии и Елини, римляни и други народи, владели пишното морско селище в миналото. Следи от културите на много народи личат и досега из лабиринта от улици в Стара Варна. Малки църкви съжителстват кротко с именията на корабовладелци, търговски кантори, легации и представителства на европейски народи. Еклектиката в градската архитектура е впечатляваща. Десетки музеи, арт-галерии, импозантни магазинчета, обширни градски пространства и зелени оазиси очакват целогодишно посетители и туристи. Безкраен е културния календар на града. Стотици фестивали, градски забави, пъстри концерти, спектакли на открито, шумни тържества и задъхани плажни купони очакват гостите на морската столица. Множество изискани пространства приютяват артисти и техните прояви от всякакъв калибър. Безспирният ритъм на забавленията създава усещането, че града сякаш никога не заспива. Неповторимото усещане за топлите летни нощи, романтичните есенни дни край морето и красивата пролетна свежест привличат и завладяват. Варна е място, което заслужава да бъде видяно във всеки от четирите сезона. Очарованието на града се допълва от множество забележителности, исторически местности, места за посещение и откривателства. Шеметният колорит на крайбрежните курорти е в хармония с безкрайните пясъчни ивици,
които лятно време се превръщат в истински мегаполиси за забавление, вдъхновяващ отдих и топли морски спомени. Изберете своя сезон и посетете Варна. Разходете се по безкрайните алеи на морската градина. Разгледайте двореца на българските царе край Ексиноград и неговите пищни градини. Гмурнете се в културния водовъртеж на града. Запечатайте в съзнанието си колоритната градска среда. Потопете се в хилядолетната архитектурна традиция. Вижте руините на римляни и елини. Усетете полъха на средиземноморския дух и щипка от изтока. Дишайте топлия бриз край пристанището. Докоснете се до ласкавите води на Черно море. Потърсете своето приключение и се потопете в насладата, която носи приказната морска столица. Защото Варна е усещане и хармония, култура и история, цивилизации и архитектура, природа и води, щастие и изживяна наслада. Приключение, което започва и сякаш никога не свършва. Под лъчите на слънцето, на лунна светлина, в някой от сезоните и някъде из безкрайните лабиринти от усещания и преплетени емоции, с които града ви очаква и които ще ви пренесат в същинска вселена от красота, съзвучие с извечния ритъм на морето.